но най-любимата ми песен е... Не най-любимата ми, да. На Тото... Как се казваш? Чужди усмивки. Питаш как? Виждам, че се смееш. Една от най-любимите ми. Една от най-любимите победи е на Тото. Как се казва? Чужди усмивки. Почвам. Не съм го спирала. Не от тук! Ако не ме познавате, аз съм Златина и това е четвъртия ден от Влогмас. Атмосферата е малко по-различна, защото не съм си вкъщи, в една приятелка съм. И в днешното видео ще отговарям на въпросите, които вие ми зададохте в Инстаграм. Подбрала съм 10-те най-интересни, защото останалите бяха малко странни. Първия е какво най-много харесваш в себе си. На външен вид най-много харесвам очите си, а като характер най-много харесвам това, че съм изключително амбициозна и постигам абсолютно всяка една моя цел. Разкажи малко за компанията си. Ние сме много странна компания и като цяло си нямаме други приятели. От малки сме, аз дори имам видео на тази тема, ние от малки сме, меко казано, аутсайдерки и точно това ни събра, това, че не обичаме да контактуваме с хора, които не харесваме, нещо, което в днешно време абсолютно всички правят. Контактуваме единствено и само с хора, които наистина ни допадат като характери. Излизаме абсолютно всеки ден, абсолютно постоянно сме заедно, когато излизаме, в училище сме заедно, от един клас сме с повечето. Като цяло не сме голяма компания, 4-5 момичета и от време на време излизаме и с други хора. Изпей нещо. Ще изпея на Тото Чужди усмивки. Виждам, че се смееш. Виждам те, че се смееш. Продължавам. Питаш как сбъркахме, сбърках, аз ти не си сбърках, лъжите си писна ми. А можеше, може би да ти разкажа, но вече оплел съм се в истини. Няма да те гона по телефона, на вратата ти да дойда, нямам кураж. Ти си ми икона и Мадона, но младенеца е изчезнал като мираж. Като мираж. Чувам те, че се смееш, Антонио. И виждам, че се смеете. Няма да те гона по телефона. Няма да те гоня. Така. Някога нарушава ли си закона? И то в България това е абсолютно нормално, като за начало ти само като си купуваш цигари нарушаваш закона. Купувам си алкохол, например, в събота. Като излизам на дискотека, нарушавам закона. Ходя на дискотека, нарушавам закона и не се прибирам преди 10, което също значи, че нарушавам закона. Ако можеш да бъдеш мъж за един ден, какво е първото нещо, което би направил? Не знам. Не знам, може би... Ако бих могла да бъда мъж, ще се държа като мъж. Нещо, което никой не прави. Да, ще се държа като мъж. Ще кажа на някоя момиче, че го обичам и ще подаря роза. Кога си била най-наранена? Много наранена се почувствах в момента, в който разбрах, че съм изгубила прекалено много време за човек, който не си е заслужавал. И честно казвам, това беше момента, в който осъзнах, че не трябва да вярваш на всички. Пушила ли си трева? Да, пушила съм трева няколко пъти и не ми харесва изобщо. Това не знам просто как на някой му харесва. Знам, че изключително много хора са запалени по пушенето на трева. Нали, не казвам наркомани, от време на време на мен не ми харесва. Факта, че съм неадекватна и в същото време осъзнавам какво правя, просто не ми е приятно, предпочитам да се напия. Ако имаш право да използваш само 3 грим продукта днес, кои би избрал? Ако имам право да използвам само 3 грим продукта, честно казано, най-често и най-много ми променя външния вид спиралата, молива за вежди и може би гланц или фондютен. Няма значение, но напоследък имам много пъпки, така че по-скоро фондютен. Напивала ли си се до припадък? Да. Не един път даже. Напивала съм се много лошо с моята компания и всичките припадаме. Като се напиеме, просто става много зле. Наистина, като се напием е много трагично положението и да, но напоследък не пием
и мисля до нова година да не пием. В смисъл, всички мислим. Кога ти беше първата целувка? Това не знаеш, че сте го включили. Първата целувка ми беше на 14, може би. В смисъл, мисля, че бях 8 клас, точно влизах в гимназия. Би трябвало съм била на 14, когато ми беше първата целувка. Като цяло това бяха най-интересните въпроси. Чао!